Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Приключиха археологическите проучвания на обект Античен град Хераклея Синтика в местността Рупите. Екипът, ръководен от доцент доктор Людмил Вагалински, успя да разкрие по-голямата част от площадното пространство на хераклейците. Разкопките през месец август и първите дни на септември се случиха след одобрение на проект пред Министерството на културата и отпускане на финансиране. Преди това проучванията бяха със средства от бюджета на община Петрич. Успешно лято 2020 година, така обобщи работата на терен доцент доктор Людмил Вагалински. Успяхме да научим още повече за плана на форума на централния площад на града. Така добре обезопасихме преди тръгване за пореден път изкупите с табели, даже изградихме каменни стени, защото някои по-любопитни туристи не ги спират предупредителните ленти и надписи. За духа на логистиката и на инфраструктурата на обекта, макар и временна, дадохме си труд и с машини разширихме временния паркинг за туристите също в съседния парцел. Стана много чистичко, светло, подредено и на мене ми е драго от това, защото освен науката, мислиме и за удостата на посетителите. Те са много. Много ме радва това. Последните дни, събота и неделя, които работихме, пък и предишните, но тези ми направи силно впечатление. Страшно много туристи идват. Има и чужденци, но главно българи. Не ги спират нито жега, нито вятър, нито прах. И това много ме радва. Ще ми се за година да почне големия проект, който общината направи помощта на специалистите за трайна реставрация и консервация на обекта с една хубава инфраструктура. Дай Боже, пътя от село Рупите до обекта да стане най-после готов. Има нужда от това обекта и Петричка община, за да влизат пари в общината. Не само въпрос на гордост. Така че успешен беше сезона. Радвам се също, че никакви злополуки не се случиха, нито с COVID, нито с работници, нито с туристи. Внимаваме всички. Разкрихте ли изцяло форума на хераклейците, доцент Вагалински, и нещо от орнаментиката на това площадно пространство, което да се запази? Ами, ние сме хванали изцяло неговият план. В западната половина останаха отделни, ги наречем, петна, които не сме разкопали, но прецених, че не е подходящо, защото оттам трябва да минават туристите. И за да се направи стъпка към разкопаването и на тези места, трябва да сме се оговорили с общината, с архитекти, как да бъде точно посоката на туристическите посещения. Така че тук там е останало малко. За ръка също имаме до година да продължим на едно-две места. Хубавата новина, забравих да спомена, че хванахме югозападния ъгъл на елинистическия площад, на гората. Това е една дълга стена, ако спомните миналата година, която наричахме южна стена на вероятно елинистическия площад, дълга 23 метра, с едни така хубаво оформени лица, без корусан, един много като техника древен градеж, и за наш късмет успяхме да хванем краят на този градеж на запад и съответно югозападния ъгъл на гората, елинистическата, т.е. преди новата ера. Разкритията на археолозите доказват за пореден път и първоначалната информация, а именно, че площадът на Хераклея Синтика е доста голям и много внушителен. Имало е и човешки и финансов ресурс за извършването на мащабно строителство, обобщи доцент доктор Людмил Вагалински. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.